Здравейте, хора! Днешното видео ще е Back to School, тъй като утре е 15 септември, така че да. И ще ви покажа какво си взех. Взех си тези блокчета, които са с 80 листа. Точно с скитници. Ето тези две скитници и ето това блокче. Взех си папки, които сега ще ви ги покажа, които имат и едни същи. Да. Ето тази. Ето тази черната. На Стич. И ето тази. И ето тази. Взех си ето тази розовата тетрадка. Ето тази с диничката. Тази, която е много сладка с авокадчето. Тази. И тук две еднакви тетрадки имаме. Продължаваме с боички, които са 21 цвята. Тук си взех и лепило. Сега ще ви покажа и химикалките. Ето тази. Тази. Тази и ето тези двечките. Също така бяло лепило и коректор. Ножица. Също така сега ще ви покажа и несесерами, тъй като аз вече си прибрах моливите и фломастерите тук вътре на несесера. И вътре сложих ножицата, лепило, тиксо, острилката и гумичката. Ето. И също така два молива. Това са фломастерите, които са най-различни цветове. Всякакви. И да. Също така и най-различни молива, които няма да ви ги извадя сега. И също така, това е моята раница. Ето вътре как е. Има си 4 джобчета. Много голяма, широка и да. И също така една програма и да. И с това ни приключва Back to School хола. Много благодаря, че останахте до края на видеото. Харесвайте и се абонирайте с камбанка. Чао!